Здравейте на всички, аз съм NoFear и сега ще ви покажа епизод от Seven Days to Die Call. Най-доброто място за оцеляване е ето тези 4 къщи. Играем с приятели. Аз съм Ликур. Рифтвок в момента го няма, но може и да дойде. Не знае кога. За да можем да се намираме, трябва да приема поканата и на картата Какво машина, бе? ето изкарва стрелка. Ще се тука. База. Ето го. Обаче си имаме и компания. Ема напълнаха зомбита. Ники търси колата. Ти можеш да си го си. Книга също научим рецепти. Нищо интересно нямаше в Аз съм мъртъв. Не, също ще съм мъртъв. Ще умра скоро. Моите съпадети ще се срещнем на 4 къщи. Не разбрах. Нашето място? Да. Обаче аз имам доста голяма компания. Не се знае дали ще мога да оцелея. Ще обера и боровинки, колкото мога да може да се посъдим по-късно да оцелеем. Няма да обера колата, защото ме гонят. Може да се пробвам. Да, ще успея. Може да ме удари. Тръгвам. Ники, бягай! Аз ви двамата ли сте? Да. Спана на същото място, не е зомбитата. Чуих на един шамар живота съм, аз обирам количите две зомбита. 3 погнаха. Мамо. Да. Значи оберете всичко възможно. Заек. За За да може да оцелеете. За да може да оцелеете първата нощ, за да си празим инвентара в момента. Ще пратя Викуер, ще пратя покана да може да се намираме двамата, защото аз имам много на... И аз на него имам само. Какво е това? Добре. Най-мразя от всички зомбита кучетата. Така. Разбрах. Как се пише? Сега. Вземем малко списове. Да имаме и трева имаме. Тук си направим Stone Axe. Да може да тепим дърво. Как се прави? Значи отиваш на... Сега ще покажа. Добре, Repair Tool. Така, Tools and Traps. И търсиш Stone Axe. Ето, е показано. Обаче първо трябва на острия камък. Така е, ето, че мога да се направя. Той се ми даде. Ето аз се направя. На мен ми дадоха. Нещо е близо до мен. Нямам идея какво е. Заяк. Еленче. Ти сме бая да ли човек от градата. Всъщност... Къде си ти? Тук. Аз съм близо. Чакай се, значи аз ще отида, ще помоча да притърся. Виж, проследили са ма. Ма следват даже. Да, ето виж. Мале! Какво става тук, бе? Сега ли се спалнаха или? Или са ма проследили от някъде? Обаче аз намерих бая паничка. Аз искам да... Аз се помоча да притърся тъпата къща. Обаче вътре е ад. Спанват са. Тук има една къщичка. Тази къща няма да успея да я притърся. Съките, айде да е такова ми да притърсим тази къщичка. Че малко зомби, там ще ги такова. При мен са много. Не да видя къде сте. Вие сте доста надалече. Аз ще клекна, тук има бая зомбита, човек, виж ги. Някой да не умря? Никой. Добре. Обаче аз съм на една капка кръв, човек. Пазете са. Иначе ако имаш аспирин или пейнкилър, по-точно спи го да може да ти дигне кръвта. Имам бандагес. Имам бандагес, нещо такова. Бандаж. Не го използваш, защото това е само да примахне зараза. Няма налопиха. Не, чакай ми. Вие като сте двамата се защитавайте. Аз повече трябва да бягам, че да обирам. Добре. Той да притърсва, аз ще им привлича вниманието. Писи. Да идвам ли, бе? Или ви се оправите, защото аз мисля да ида до това, до града.
Всеки, убери ми бакпака. Умря ли, бе? Да. Ай, А те да ми убери. О, то ми е бред, не знам за какво става. Нямам идея. А где ма спа? Значи аз Ай, отивам чува. в нивите. Аз отивам в царевичните ниви да обера и ще се помъча Оли! да вляза вътре. Вижте къде ма спална. Мисля да унищожа. О, О, къде? да умреш нарочно ли? А, умря. Напака се. О, ще да е вързния буркан. Къде си, бе? Къде те е спалнал? О, в пустинята. Значи не де умира нарочно. Тръгвай към пани и ще се срещни ми. Тръгни към царевичните ниви. О, репейки. Това е много добре. Искам Ай, обаче да, това е реза да ми даде. Това е най-важно. Значи... Я къде сте ви? Значи всеки е близо до мен, а пък ти си чак в пустинята. Събирай тия логове. Мисъл, дънерите, където са по земята, където са този ликвор. Събирай ги. Чек, момента. Ма... Така, Етия... Дънерчета ли? да, дънерчетата. Това аз да тръгвам към нашето място, нали? Да, към нашето място. Поема, аз отивам в... О, не. Няма да влизам в града, защото има доста кучета. Обаче ще помоча да вляза в тази област. Виждам, че има две сгради. И там сигурно ще има кучета, защото са ниви. Да нам даде нищо полезно, да му се защитавам. Обаче какво съм няма тази работа. Аз не помня къде се намираше. Аха, ето го намерил. Имам газ. Че аз съм... Така. Сигурно ще е пълно. Се мъча да обера колкото мога повече царевица. Тъй аз викам да умра. Няма да умираш. О, обаче тук е ад. Има и много от танковете. Белите зомбита. Никакъв шанс да се оправя без патлак или без шотгън. О, даже ме набараха. Ой, куче! Няма сама Човек! съм от тук. Аз викам да умра, защото при мен са цяла орда. Ами умирай, ако искаш. Човек, цяла орда са от мене. Добре, аз това направя. Аз ще умра, ще О, това влиза. Всеки влиза в града, чакай да дойда с тебе. Трябва ни един хубав гънсейф. По-късно с тия камъни с перата си направим стрели за кросбол. Аз намерих два пак. Добре. Къде мигалце там? Славчо. О, навлизам в града, да не ме посрещнат. Дружелюбно. Първата къща се мъча да ги търся. Най-лошото е, че като влезем в къща и зомбитата тичат. Трябва да ги изкараме по едно, какво е това? Iron Helmet. Науча как се прави. О, това. Хубаво, аз няма да умирам. Храна. Аз намерих легло. Намирай. Това е много интересно това. Дади. Букука беше по-полезен от нея. Аз се помъча да вляза. О, добре, защо? Защо първия, който идва е такъв? Защо? Как да претърся сега бакпака? Кажете ми. Добре. О, стига де. Нямам. Кой умря? 100% някой умря. Никой. Никой Аз не не умря. съм. Аз съм жив още. Това ще ме удари 100%. О, не можа да ме удари. Това е много добре. Тръгвам, о, горе има такъв тренер за потърсване. До него има